Хайде да изключим телефоните, да броим до 12 за клас. Качете всички маски по пилоните и купон да гърми с пълна газ. Хайде да изключим телефоните, да броим до 12 за клас. Качете всички маски по пилоните и купон да гърми с пълна газ. Машина! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Open very style. Хайде да изключим телефоните, да броим до 12 за клас. Качете всички маски по пилоните и купон да гърми с пълна газ. Хайде да изключим телефоните, да броим до 12 за клас. Качете всички маски по пилоните и купон да гърми с пълна газ. Яша Райграс! Хайде да изключим телефоните, да броим до 12 за клас. Качете всички маски по пилоните и купон да гърми с пълна газ.